Добре. Значи нямаше как да не направя едно видео. Ето. Спалнята ми е пълна с душички. Омага, чисти си лапичките. Ето, едната душичка тук. Ето тази душичка. Другите две душички. Тази. Мечо, марш. Тези. Тук ходи. Ето ги. Всичко е quiet and peaceful. Е, тази се чисти Всички лапички. са толкова добрички. Бойче. Чисти си лапичките. Новите души на този свят дойдоха. Кажи, любов моя. Новите Новите души още не са злобнички, но животните никога не са, между другото. Омага, Jesus. Омага, Jesus. Омага, Jesus. Ето ги другите душички. Дяволина не го тачи този много. Мечо. Мечо. Той не е ял, нали? Я да си го храна. Мечо. Хочете? Ой, така. Блако. Блако, това не е Играе се хубаво. с сиелчута. Сиел ли е отдолу? Бият се още с него. Много се смешно. А мен тук много ме кефи. Дяволина, да ги пръкна толкова сладки бели ангелчета. Да. Ой, бой. Така, супер си. Супер си. Мечо, къде изчезнаха тия бе? Той ще провери. Вика, може ли да видя? Може ли да видя? Оп. Ой. Не се познае какво прави този. Чисти се. Хаш. О, магаре, so cute. Ама, Ница, какво готвиш, че мериш толкова приятно? Леща, стиквички, Вау. мървчета, лук. Вау. Дяволинки, съжалявам, че не си веган. So cute, тя яде. Те са нахранени. Що вечерта направих великата опция да не им дам храната, която не си взяваха на кучетата. И им я запазих и днеска всички си хапнаха удовлетворено. Имат още за малко после. О, майче, Jesus е so cute. Магаре, so cute. И хапка. Мама хапка. Yes, baby, you have very cute babies. How you make them? How you make them like that? How you make them so cute? Huh? How you do that? No. Ох, едното седи с отворена устичка и гледа потресено. О, маче, за се омай там. How you do that? Дяволинка, how you do that? You have very cute babies. Can I steal one? Да не умеха ли? Добре си. Очичките им стават такива. Черните ручките са големиняват и смаляват. Ето и тук. Скоро ще имате и своят цвят на очички вместо синьо. How you doing, girl? Ще има твоите очички, нали? Черни очи на демонче. Демонче, което вижда в много светове. Yes, бебе. Ох, ти чак. Чакам с нетърпение да излезе програма, която да дешифрира какво ни казват животните. Не е трудно, но? My God, they're so cute. Mama, can I eat them? Can I quick and eat them? I wanna quick and eat them. Ох, че изпът като умрели. Остана да му питам лапичката. Чак се плаша. Мечо. На Мечо очичките как са? Оправят се. Вчера. Медикаменти. О, yes.
получил. Кога спя? Аз винаги му давам медикаменти. Доксициклин и дексаметазон. Ми, хайде, да. Той не може да ги пие завинаги обаче. Как докато са му очите? ми оправят му се, вече не са му толкова замъглени. Ние като го взехме, очите му направо бяха бели. Сега отдалеч се личи кафявото. И, например, и това отченце е там. Ето и тук, виж колко се е подобрило. Отвори очете ми. Личи ли се там на камерата? И смехна мисле. Едно сладко бебе. Oh, but these ones right here just take the cake. Ох, чичите съм яси. И аз се примсламчих.